Аз съм ProGamer 99856 и днес ще продължаваме поредицата на Transformers Robots in Disguise. Тази игра ще направя по-голям, защото искам... Тук съм правил доста малък клипа на Robots in Disguise и... прекалено малко съм правил. Също бе 3 или 4 типа за мисля. Затова сега вече спирам да играя. Само снимам на тази игра. Малко ще играя, но сега се играя в момента на нещо друго. Имам 5 бона. Както да ще събирам пари за Optimus хора, дето е 10 бона, защото той е прекрасен направо. Аз имам 5000, трябва 4600. И моят робот е доста добър. Fuck. Спика. Tensor Mics. Bye. Нищо не видява. Скрън за така, само един модель. Лека го. Ти мала лъха. Бегай! Така. Това е моя. О, да не им пръчка, защото бързо си ги убия. Ти откъде дойде? Какво ми се прави с това? Сега го използваме. Абе, къде си бе, мой? Що се бил? Let's go! Само 3 минути, не само да ми това ниво. Так ми да репличка. Да, остави. Бързина. Па може да хубаво нещо. Силно пак като хелинг, като цъкнето ми такова, вече ще века ми глас. Сега съм на бос. Все хора, като минам това ниво, не знам, може някакво ново място ще ми включи сигурно. Да, ново място ще ми включи сигурно са. Ще съм малко пак в депото. И слушам, остава само в 10 плоската кола, като е минус нещо, което игра, не знам. Или пак някъде ще ми дава нови нива. Така че може да ще има като да направо ще има. Бегай. О, Катана в действие! Катана маситина. Ами тук се катана. Не, тук вече имам арбалет. Кой ще хилтваш ти, бе?
Така не няма да изследваш. Казвам, че малко да ударя слабич, които ми дават. Защо бягаш, бе? Я тук, стъпинец. На такова видеото да бъска. Той може да стреля. Той може да стреля. Гледате старите епизоди. Ще се тайте, защото някой дни си покажа. Да, щит. Толкова се висок. Толкова го тези сетевни. Чеки това трябва да го взема. Бе. През отзад и така ги убивате. Защото те нали са щит пред и вашия ги бият пред. Тези мисля, че само ти и вие ще ги биете. Тогава минаваш през отзад и ги убиваш. Хубаво, лазерна. Лазерен бластер. Това ще е хубаво. Това ще е като арбалет. Може би. Го знаех си. Отключим вече депота, вече нямаме работа, хора. Вече сме на 50-то ниво. И да, хора, вече ни отключи дисконешци. И на рефинерата. Но сега, хора, няма хора на 80 и някое ниво. Почваме си оттам, което е. Чакай, каска дъскорезница. Окей, let's go. А 51 ниво сме. Доста нива съм мина, хора. И сега събирам пари за, както казах в началото на клипа, Optimus Prime най-увеличения и най-мощния Optimus Prime. Друг по-силен мисля, че няма. Има хора и Бъмбълби, който и то също е стилен. Аз мисля, че Optimus е по-добре си го вземем. Не знам, просто аз така мисля. Била ще мина през отзад. И така... Къде ще може да нямам нищо за завия сметка това. Бега! То само хилтва. Нати един хилт. Дето някой да възкръства. Игра яко, че на български. Тя си е българска самата игра. Игри са български. Повечето са... повечето... български мисля. Те принцип даже са малко по-малко, защото е български. И по-интересни ги правят на това. Аллаху акбар. Това се яко. Тук вече не е тъмно на това ниво. Бе. Тук това е стиля много яко. Яко можем да реши да падна, бе.
Шуката ти. Връзвам всеки път, ако има купчета или такива, защото те са много важни. В момента ми трябват най-много купчета. Убий го. Тит. Трансфер микант. Само това големи не добре. Добре, как може никой да не ми даде, само един ми даде. Сега силният големи ще ми даде. Ще ми даде, ама да не си даде. Нали може да се ставаш? Бягай пак ти, бягай бе! Бягай бе! Бяга. Сега ще един твоите. Лелка. Минаме нивото. Сега пари ще ми даде. О, двоен енергон. И да, хора, това мисля да бъде всичко на този клип. Ако ви хареса клипа, дайте лайк и се абонирайте. И до следващия клип.